В прямом эфире идет прямая трансляция с Бурдж-Халифа. В моменте я вам экономлю 186 евро. Вы бы заплатили тогда, сами бы вы заплатили эту сумму, а сейчас вы наблюдаете вид с 154 этажа. Рамка! Вот она, рамка Дубай. Где она? Секунда. Так, рамка Дубай. Вот. Смотри, не хочу. Рамка Дубай. Дальше. Сейчас я вам покажу. Anything else, man? Eh? Anything else? No, it's Soft drink, Coke, Sprite, same cappuccino. cappuccino. Может, я хотела сок? Ah, Да. Бурдж-Халифа. На 154 етаж на Бурдж-Халифа. Излъчвам от 154 етаж на Бурдж-Халифа, най-високия възможен, на който може да се качите. Цената на билета е 186 евро. Това не е най-голямата болка. Най-голямата болка е, че се чака на опашка около 2 часа и е изключително изморително да се изчака ред, за да се попадне тук. Но всяка абсолютно изчакана минута и платено евро си струва. Гледката е зашеметяваща. Ето тук. Тук сме на малка индивидуална масичка. Ето така. Опа, не знам как малко да го отдалеча. Индивидуална масичка имаме. Тук седим. Дадоха ни, така да се каже, VIP сепаре. Гледката е супер, да, гледката е невероятна. От другата страна, сега ние сме от тази страна на Бурдж-Халифа, която е към, не знам даже към какво е, не към водата, но обратно към пустинята, да го наречем. И тя е, ето има гледка и към Дубай Марина. okay, thank you. Thank you. Към Дубай Марина, един момент само да видя. Ето Дубай Марина. Има тук Дубай Марина малко. От другата страна е по-хубава, но VIP се... О, господи! VIP сепарето е от тази страна. Само. Персийския залив, може да го видите и него, ето тук някъде. Тук се намира. И така. И така, оставям ви до по-късно, защото... кораби ще ви покажа също така. Пристанище. Ето го пристанището. Опа. Ето тук има пристанище. И така, общо взето изглежда гледката от 154 етаж на Бурдж-Халифа. Може да видите. Ето така. Чакайте да ви покажа и себе си. Аз се представям на какво ще... не съм чак толкова. Не съм чак толкова зле. Ето ми мене, за да не си кажете, че си измислям. Виждате, че съм се облякала като една истинска дубайчанка. Специално за гледката. О, мачица. Чантата ми малко така се поправя. Просто като една истинска дубайчанка съм се издокарала. Масата ми е празна, след малко отивам на снаксовете да си запълна пак. Тук има безплатни снаксове, сандвичи, както сладичко. Кафенци има с Бурдж-Халифа. Момент. Къде е то? Ето. Така. Ето ме и мене. Супер си благодаря. Благодаря. Не съм спала 3 нощи, само за да попадна тук. Не знам дали няма как да ви покажа снаксовете с една ръка, да нося чиния с друга ръка. Една ми ближа раните. Да отида за снаксовете, да видите и снакс това. Всъщност защо да не е момент? Сега ще ви покажа. Гледайте. Чакайте ме. Ерхоме, написали ети. Дубай.
Yani yapmadın da. Сейчас вам пойдем на это туда, как его, на балкон. Нет, я еще поем. Еще выпью кофе. А, да, стакан, это ложку. Вже покажу людям закусочну. Така. Значи, пак искам да ви напомня, че ви пестя. В момента ви спестявам цифрово и слово 180 евро. Ето това е лаунж зоната. Това е всъщност 153 етаж. 154 е горе. Там също имаме достъп. Тези за 180 евро се качвате 154, 153, 152 етаж. На 152 етаж има балкон. Открит. Тук някакви хора са взели най-хубавите места. Но аз ще им наруша спокойствието, защото така да се каже, много хубаво, не е на хубаво, затова трябва да им мине. Ето тук има някакви островчета в остров. Не знам къде е Палма, но тук не се вижда. Апропо, ето погледнете ги къде седат и някакви говеда. Няма отърване просто от тях. Ето. Това общо взето е лаунж зоната. Така, не знам какво да ви покажа по-отблизо. Да кажем, тези небостъргачи може да... Ама рамката от тук се вижда по-добре. Ето е рамка Дубай. Всъщност... ето сега това е интересно. Момент. Басейн на покрива. Има басейнч, както виждате. Да, красиво, но много е красиво. Така. Някакви хора. Както винаги има някакви хора. И това са други. Тук още снатчета. Тук някакви се изпокараха по душу си. Карат се. И това е. И това, това е нашето вип сепаре. Виждате как не особено вип съм си хвърлила ягнцето. Опа. Това е.